Здравейте, аз съм от StarBG и днес ще ви покажа едно ревю на играта Hearthstone. Blizzard ще правят игра на картички и си казах, и какво това? И реших да се изтегля и видях, че играта е много интересна. Нека първо ви покажа шопа. За 100 coins е тук. Чили се когато играете игри. Един пак е 100 coins. 2 пака са 2 евро. 7 пака са 8 евро. 16 пака са 17 евро. И 40 пака са 44 евро, което са много пари за мен. Open Pack. Отивате на Open Pack и тук го излиза тестието. Дърпате го, слагате го тук. Цъкате един път върху него, това става синьо. И ви се отварят 5 картички, от която едната е специална. Така. След това Wits Lock. В това малко кръгче показва кой левел са вашите герои. Тук са квестовете, които се дават всеки ден. Всеки ден ви се дава по един квест. Нека идем на плей. Аз не съм много добър на играта. От тук може да си играете за кеф. А тук с да играете, но просто ще ви зачита победите. Това е различно. Практис. Отначало в практис вие имате само мейдж. Отивате на Close и си избирате с кого да биете. Например, аз ще избера Hunter. И му дам Play. Jaina versus Rexxar. Тук може да играете срещу ботове. You asked for it. Малко ми се бъгва чиката, защото моят компютър не е много мощен. Ще ми извинявате. Първо, винаги съм аз при бота, винаги сте първо вие. Ще гледам да обяснявам колкото мога карти. Така, имате едно мана до 10 и всеки ход ви се дига с по едно маната. Тук горе се показва колко карти е маната и какво прави картата. Тази има едно демидж на нашия противник, тази ние вземаме една карта, а тази взима 3 демидж на него. И ние няма какво да направим и да даваме негов ход. Hearthstone е много по-различна от Yu-Gi-Oh! Той даде тигър. Аз давам... Job's done. И давам негов тър. И той ще ми вземе 2 демидж. Тази карта му дава едно мана и ще вземе 2 демидж. Сега, когато има зелено около картите, значи, че може да ги призовавате. Така да кажем, искаме да призовем тази карта.
Job's done. Така, но тя, както виждате, още почива. И не може да нападам Give с that нея. minion a turn to get ready. Тя не е готова. Чарджа може да атакува директно. Той не е като нашия. Който спи. Така. Нека видим. Да направим така. Да му вземем едно демидж и да го атакуваме с тази карта. Когато не пише нищо долу, значи нямат никакъв специален ефект. И той ме уби чудовището. И сега може да му вземем 3 демидж. Взема на чудовището, на него и пак на чудовището. Така, може да призовем тук Beast. Beast може да призовем. И да атакуваме с нашия още един Beast. Той взима 2 демидж и призовава Beast. И още 2 демидж. Така. Наш търн. Призвам тази карта, която ще му вземе 3 демидж. И аз ще му взема още 2. И ще му дам негов ход. Той ми се демидж и призова Чардж, който може да атакува директно. А тази карта означава на всяко едно негово чудовище с плана атака. Like my invention. Избирам това. Избирам с това да го ударя. Когато чудовището удря, на него му се взима определен демидж. На всяко едно чудовище, което има повече демидж, то побеждава. Ето и двете се пръснаха. Don't mess with Tusker. Тя призовава на прасе. Вижте. Бърках. Сори. Сега даваме Чардж, който и той може да атакува директно. И сега. Всичко атакува по него. Може да дадем още за 2 мана, да ми даде още 2 карти. Сега вземам тази карта, който взима едно демидж на чудовище, на него и на още един път на чудовище. И така, негов ход. Той сега ще ми вземе 2 демидж. Ние сме били. Защото той е на 7 хилт. Таунта. Вижте какво става, когато го призовете. Когато призовете таунта, той става като щит. И вече трябва задължително него да го нападнат, за да могат да нападнат мен или някой от моите чудовища, но и аз трябва да нападна неговия таунт, за да мога
Я да нападам него или неговите чудовища. Нека призовем това. Вземем едно демо с това. Берем двете да се унищожат. И да нападнем с това. Това. Така. Следващия ход ние ще го пометем. И може да му вземем 6 земич. И ще какво става? Той се блъска. И всеки път, когато побеждавате, ви се дига левела. Искаме един път. Ще го кантирю. Така. Това е на практис. Това е да арена е най-интересното нещо в играта. Тук вие си избирате 3 карти. И така, докато станат 30, аз съм си избрал 2, нали, почвате да избирате. Избирам тази. И просто трябва горе-долу да можете да четете английски. И My Collection. Тук ви се показват какви карти имате на Mage, на... Това са неутралните карти. На тях може да ги слагате на всяко едно чудовище, но да кажем на мейджа и може да сложите на карта на мейджа на паладина. Така. Също забравих да ви покажа. Ако искате много някоя карта, която нямате, но много искате. Виждате, тук имате един аркад Dust. И с него може да си крафтате карти. Вижте, това иска 100 буст, за да си крафтна картата. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.